Стионет, добър ден. Ало. Да? Добро утро. Значи пак се обаждам от Елин Пелин 49. Телефон ми кажете. 60 14 50. Така? Те оправи шибания интернет, човек. Ей, брат, писва ми да ла търся, разбираш. Ма писва ми, разбираш. Какъв проблема в момента? Сега показва грешка. Ало, каква грешка дава? Може да ви само номер на грешката? 678. Добре, ще запиша за проблема, ще го имам предвид. Кога? Ами възможно не е скоро, не мога да ви кажа в момента. Ама ти винаги те ми казваш, човек, възможно най-скоро, оставят има 1-2 дена без интернет, 1000 пъти съм ви казал, ще дува и ще го намеря единствен и ще го уритам, разбираш. Вчера съм сплатил интернета, ще ви иба майката и копелета, идва и го прави, че почвам да полудяваме. Направо идвам и ще го избия този път наистина. Направо вече нямам нерви, разбираш. Нямам нерви. Само пари искат майка ми да иба. Вчера платих, днеска пак нямам интернет. Вчера ми го пуснах за 2 часа, днеска пак нямам интернет. Идва да прави всичко, ма интересува, ми се обяснява, ще дойде да го убия, майка ми ще иба. Разбираш за кото горе. Тапанари смотани. Вие сте олигофрени, разбираш, олигофрени, с вас маглова не може да излезе. Трябва да дойде някой да ядете бой, разбираш, трябва някой да ви ибе майката и тогава ще дойде, ще се обади и ще ти оправя проблема. Но го ще обадиш, да путка майна идва да оправиш проблема, бе. Олигофрен. Чуваш който горе? Добре, само да ви кажа, че в момента имам връзка до компютъра. Ма интересува с го имаш връзка, идва да оправиш проблема, ще го избия, разбираш. Брашляк, направо да карате човек да полудява, разбираш. Идва една да оправиш проблема, изпращай групи, назначете с хора, не ме интересува. Да не дойда аз да оправя вашия проблем. Разбираш ли? Първо е веднага. Чакам е тук навънка на вратата, дойдете да оправите проблем. Не има първен да ходя да ми казваш, ще се обадя, ще те регистрирам и ще ми оправите проблема. Знаеш какъв проблем ще ми оправиш? Чуваш какво ти казвам? Чакам навънка на вратата, да дойдете да оправите проблема. Чуваш ли? Добре. Чуваш какво ти говоря? Разбрах го. Защото ако не дойдете до половин час да ми оправите проблема, аз ще дойда след половин час да оправя вашия проблем. Ясно ли? Добре, разбрах го. Айде, чакам. Разбрах. До чуване.